И здравейте хора, аз съм Хакадол на BG Light и днес е много голямо видео. Второто ми най-голямо видео в канала. Преди около 5-10 минути си купих Brawl Pass за първи път. Защото все пак е на SpongeBob. Вижте, събрах го до 25 левел и реших да го отворя на видео. Много съм развълнуван. Не си купих премиум, защото нямам пари. Не, имам, но не ми се дава толкова пари и за Brawl Stars. И дадах 15 лева. Добре, вижте, вече имам светещо име, което искам мога да слагам. Това най-много ми хареса за сега. Ще взема скина на Сепия, който е много як. И да, и този Player Icon също. И най-якото, вижте, анимацията, някакъв Brawl Stars ключек. Ето вижте, логото на Сепия, като някакъв гигачат, сигма, нещо такова. Е много яко. И да започвам да го отварям. Добре, вземам първо PowerPoint-овете, където са безплатни. 1000 блин. За първи път взимам толкова много блингове. Не мога повече. Добре. Оп, не става. Трябва да взема Brawl Pass Plus. И няма да го взема. Добре, айде. Както големите ютубъри. Това е много яко е. Ще си запазя старт дроповете за накрая. 200 кредита. 100 блинга. И 2000 коинс. Добре, взимам много як SpongeBob. Така. О, джемове, 20 джема. И ставам с 100 джема. Вижте хора, това е много яко чувство. За първи път ми случва. Не, преди съм имал Brawl Pass, но като беше с джемове. Така, блингове. Взимам още кредит. Това е много яко с ракбургера и с шапката работната, нали? Колко богат ще стана. После ще трябва да видя колко ресурси имам. О, това е много яко с дъгичка, как си три ръцете. Добре. Още 20 джема. Това е много, бе. Оп, още. Спрейче на SpongeBob. Това е много яко спрейче, иначе. Оп, 1000 кредита станах с Санди. Това ми беше много бързо. Не съм свикнал толкова бързо. Колкото и па. Добре. Какво да взема тук? Това за първи път ми се случи. Мисля, аз искам много Санди. От тези герои не искам чак толкова някой. Мога да си го взема, но не искам. За това ще взема кредитите. Това само на хак съм го правил. И сега на истинския живот ми се случи. Това не, че е на фалшив. Добре, отварям старт дропове. Епик изведнъж, добре. Може да сплачеща иконка. Супер рер. Те буквално се преползват към следващия. Това ме е живото, добре. Оп, Legendary. Не, мити. 500 коинс. Не сега, че взех сега. И ми даде и още. Плачещи иконки. Защо плачат, като аз си взех Brawl Pass? Добре, както и да. О, 20 блинк. В момента ще имам много блинкове. Още 20. Супер. Добре. И сега митиките 500 коинс. Още 1-2. 2. Супер. Айде да и от последния нещо хубаво. Реаш. Не. Добре. Добре. Поставят ми сравнително малко. И ми свети името, да знам, че го казах, но много се радвам. Имам 8443 блинга, 13512 коинс, 123 джема. Не. Да си купа ли, знам, че
по принцип не си струва, но в този профил нямам ето такъв скин, например. Няма да е, нали, но просто казвам. Не знам на кой да е за това, че на Piper. Добре, колко коинсове дава от Brawl Pass-а? Само да видя. Тук вече като съм се окупил не мога. Добре, както да е. Имам вече пинчета на SpongeBob. Това ми е второто pay-to-win нещо. Първото ми беше и то за 2 лева. Този много як скин на Поко, който е много рядък. И да, това беше от мен, хора. Дано да ви е харесало видеото, защото на мен много ми хареса това, което си купих. Чао, чао и до следващия.